Това е детска количка модел Smarty на марката Лорели. Удобна и практична и пригодна за всякакъв вид условия. Тя притежава сгъваем сенник, капаче за наблюдение на детето и поставка за аксесуари на дръжката. Smarty притежава и предна табличка за аксесуари. Поставката за крачетата на детето се регулира спрямо неговият ръст. За праволинейно движение предните колелета са снабдени с стопери. За по-студено време количката е снабдена с покривало за крачетата на детето. То се поставя много лесно. Облегалката на количката има 3 позиции – легнала, полулегнала и седнала. Количката е изключително удобна за пазаруване, защото притежава огромен кош. Също така има и задна спирачка. А ето как се сгъва тя. Това беше Smarty на марката Лорели.